Imagine a digital loonie becoming legal tender. Well, that day is getting closer. A recent survey found most major banks are considering some form of digital currency within the next 6 years. Представи си да се появят дигитални пари. Може да ти звучи странно, но през следващите 6 години се очаква много централните банки да пуснат дигитални пари. Отново аз задам следния въпрос. Аджаба, парите ми днес не са ли дигитални? Колко пари имаш ти в банката на екранчето, нали? Цифричките, на фона на колко пари имаш кеш пара на ръка? Едно време помня, в шкафа горе държах парите. Нали? Едно време, помня имаш такъв момент, който парите в брой бяха много повече от парите в банковата сметка. Като се преведе парите в банковата сметка, веднага отивам до банкомата и ги тегля. Така. Днеска обаче вече не сме тия години. Днеска вече е 15 години по-късно, никой почти не прави така. Почти никой. Съответно, днеска 99% от хората имат много повече пари във вид на цифрички на екранчета, отколкото пари в брой кеш пара на ръка. Те, че какво говорим за дигитални пари? Three research teams have produced proposals for the Bank of Canada. As Eric Sorensen reports, this could fuel the digital economy. Това може да задейства дигиталната икономия. Ще кажеш, че днеска, разбираш ли, не пазарим онлайн, имаме нужда от нови дигитални пари, защото, разбираш ли, старите пари не работят. Това са пълни лъжи и измислици, пропаганда, за да може да се подготвим за новите, по-добри CBDC-та. Every day more Canadians pay digitally, and fewer businesses need this. Всеки ден все повече канадци плащат дигитално и все по-малко бизнеси имат нужда от това. A cash drawer stuffed with bills. Нали такова чекмедже, където вътре да има банкноти. Canadians are among the most cash-free spenders in the world. So, is it Канадците са сред нациите, където най-малко са плаща пари в брой. Time for digital currency. Така че време ли за дигитална валута? Пълни глупости, бе! Пълни глупости! The Bank of Canada isn't promoting the idea, but believes it needs to be ready. Банката на Канада ни промотира идеята, но смята, че трябва да сме готови. Пълни лъжи. Как да ни промотира идеята? Това цялото видео какво е? Is a core part of the Bank of Canada's mandate. For several years, the Bank of Canada has been analyzing what circumstances might lead Canada to decide to issue a digital currency. The Bank of Canada is now studying proposals from 3 sets of university experts for a homegrown digital currency, formulas for how to spend with the anonymity of cash without using cash. It could work like this. Through an app on a cell phone, a user sets up a secure e-wallet. It's authenticated through a government agency, and it's ready to go. The merchant establishes a digital transaction to accept the funds. But a critical new step in between, what the U of T and York team calls a whitelist, where the transaction is not only authenticated, but will ensure customer information is not passed on, just the money. Privacy is paramount. We believe that the Canadian government has an obligation to give people a way to protect their privacy and give them, in particular, because payments are so central for commercial interactions. The currency would require measures against too much privacy to prevent money laundering and tax evasion. And while cash payments are becoming a smaller part of the economy, the central bank says it wouldn't abandon communities not connected to high-tech commerce. That means, for one thing, ensuring that remote and marginalized communities are not left out of any new way to pay for goods and services. The so-called CBDC wouldn't be a direct counter to Bitcoin, which is an investment currency, rather than a cash-equivalent consumer currency. But Canada cannot sit back, say experts, as other countries like China unveil digital currencies and be a direct counter to services. The so-called CBDC wouldn't be a direct counter to Bitcoin, which is an investment currency. Окей. Значи, това, което ми хареса в клипа, е, че се говореше за privacy. Когато платиш в магазина да получи парите, но да не се знае точно кой го е получил. Но идва следния въпрос, който е много важен. Само магазина ли няма да знае кой е платил, или и Централната банка няма да знае кой е платил на магазина? Защото на мен не ми трябва privacy просто от магазина.
На мен ми трябва privacy от Централната банка. Има огромна разлика. И тук каза, че CBDC-та, дигиталните пари на централните банки, няма да са директен конкурент на биткоин. Защо? Защото биткоин била инвестиционна валута. От кога съществува думата инвестиционна валута? Пълни глупости. Първо. Второ. Да, CBDC-то не може да бъде такова, как се казва, конкурент на биткоин. Защото биткоин е лимитиран до 21 милиона. А тези CBDC-та ще бъдат ли лимитирани? Скептичен съм.